Яко гледат то. Чекате, слуша ми се подмокри. User joined your channel. Wunderbar. Schnell. Schnell. Точно там. Right there. Пълна вътре. Кристияне! Да. Кристияне! Не спирай. Вунде, Давай, бабич. диксане. Кристияне! Вунде, бабич. Ще те оближа целия. Кристияне, рекордват! Знам, че рекордват. Не ме интересува. Възбуждам се. Вунде, Възбуждам се. Вунде, Какво си баба. облечем? Ще те скъсам, пичко. Дълбоко. Точно така. Да! Yes! Аз пиртор, който ще убивам.